Добре дошли в моя YouTube канал и днеска в това видео ще ви показвам всичките си диадеми и такива неща, които се използват за коса. Например, диадеми, шноли, лента за коса и такива. Първото ще бъде диадемите ми, които са само 3. Аз имам още, ама просто ги губя. Мисля, че имам и една на село. Не знам. Но сега съм намерила само 3. Така, почваме с първата, която ми е най-любима от всички. Ето я имах същата, но обаче е в черно и бяло, но тя беше малка и аз ги подарявам на бедните, понеже аз не ги ползвам като са малки. И на тази дам 9,5 от 10. Майка ми и баща ми я купиха без повод с онази, която вече не е сред мен. Тази, която беше с черно и бялата. Купиха ми ги без причина, без да има повод. Но обаче, още откакто я купихме, ми ставаше, на следващия ден просто ми беше малка. Не знам как стана. Втората е тази, тя не ми е много удобна, защото вижте. Ето това тук. Не може да фокусирате много добре. Но има топчици. Купиха ми я от един магазин, в който баща ми я купи, от един магазин, в който продаваха пръстени. И той ми купи един пръстен, който беше с червен диамантче и имаше висулка на бухъл. И аз още си го пазя, тя ми е много стара, бях малка, доста малка. И ми е удобно, защото тук има някакви неща. Заради това и давам 6 от 10. Следващата диадема, майка ми я подари, понеже тя не носи диадеми и заради това ми я подари и аз я ползвам след къпане, като си измия косата да се сложи диадемата, понеже ръцете не стават за след къпане. Ето тя е такава. Така изглежда. И давам 9,5 от 10, понеже аз я ползвам доста. Ползвам я най-много от всички. Аз не нося такова диадеми. Идва ред на шнолите. Ще почвам от най-големите ми шноли, които са на брой 3. Но сега ще ви кажа всичките ми шноли, в какъв брой са. И те са в брой 12, общо с големите. Така. Големите са в комплект и са от Тему. Първата е тази и давам 7 от 10. Тази е същата, но обаче бяла и давам 6,5 от 10. Понеже аз обичам повече черно, отколкото бяло. А тази хора е с черно и бяло и аз не я харесвам много, така че давам 6 от 10. Идва ред на малките и ще ви кажа преди да ви ги покажа, т.е. ще ви го покажа и ще им кажа поводите, за които са ми ги купили и от кой са ми и ще кажа дали са в комплект. Тези са в комплект и са от батко ми, понеже те с баба ми ходиха, не помня, ама беше доста надалеч от нашия град, който няма да казвам кой е. И те ходиха там и ни подариха доста неща. Той ми подари тези шноли, които са от неговия магазин. Тоест един мол и в този мол има магазина, в който той работи. Тоест той е там, но не му помня името на магазина, понеже то беше доста трудно. Тези са в комплект и ще ги оценя. На тази давам 6 от 10. 5 от 10. 5 от 10. 5 от 10. Това бяха, този комплект беше от тези. Следващия комплект е този. Хора, това е комплекта на счупените, защото вижте. Тези са от Пепко. И между другото имам още една, която е розова и тя се счупи много отдавна, понеже тези са ми доста стари. И Мики, моето куче, се казва Мики, ми счупи тази, а тази просто се разпадна. 7 от 10, 6 от 10. Преминаваме на следващия комплект. Дойдоха ни на гости един път. Т.е. не едни, ами те се казват Митко и Дени. Димитър, Митко и Деси.
И те са ми кръстници. И решиха да не дойдат с празни ръце. Донесоха някакви неща там, алкохоли, и донесоха и едни шноли, които са подарък за мен. Те изглеждат така и са в комплект. И на тази давам 10 от 10, много ми харесва. А на тази, понеже синьото не е много хубаво и е тъмно синьо, ако без светло синьо, ще да е 8 от 10. А сега, т.е. ще да е 8,5 от 10. Сега и давам 8 от 10 на тази. Другата е лепена поне 200 милиона пъти, защото и сега ще ви покажа. Ето, едната звезда от тази страна сме лепили поне 200 пъти. Защото като я изпусна и тя се чупи. И да, най-странното е, че като падне едната звезда, това много трудно може да се отвори. Даже не може. И не я ползвам, защото тя буквално ми е любима, но не я ползвам, защото може да се разпадне. Бих предпочела да се оставя за спомен, отколкото. И най-странното за нея е, че тя е от аптека, хора. Тя е от аптека. Явно заради това е била толкова мижава. Не малка, т.е. има предвид лесно чуплива, така да кажа. Т.е. се отлепя. Тя ме е любима и давам 10 от 10. Преминаваме към следващото, което е ето това. Когато майка ми и баща ми имаха сватба и майка ми реши да ми направи крок и видя това, което е от тему, и просто го поръча с едни други гривнички, които щяхме да носим и двете. И решихме, че ще ми правят крок, но обаче то не ставаше с това. И да, това е оттам и му давам 9 от 10. Преминаваме към последното. И то най-любимото ми нещо. Лента за коса. Тя е само една. На цвят розова и между другото днеска ходихме в Джамбо. И какво? И ми купиха едно като червило, но не чак толкова. И тази лента за коса, понеже аз нямах и исках да си купя. Изглежда ето така и ми е любима, понеже аз нямам други. И давам 10 от 10. Това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала ми, дайте лайк. И мога да ви кажа чао за днес. По-скоро за това видео. Пишете коментар долу в коментарите какви видеа искате да снимам, понеже нямам идея. Чао!